На телевизия СКАТ днес сряда, 29 януари 2014 година. Този политически ден е белязан от изявите на три политически персонажа. Три лица, трима политици, които, за съжаление, казвам за съжаление, не за добро, а за лошо, всъщност дадоха своя траен отпечатък на българския политически преход. Става дума за лицата Бойко Борисов, Сергей Станишев и господин Георги Първанов, бившия български президент, 2 мандата. Ето какво казаха те днес, какви изяви направиха, които очевидно ще определят развитието на политиката в следващите няколко седмици в България. Днес бившият български министър-председател Бойко Борисов в типичния му стил направи едно предложение. Ще иска вод на недоверие. Вод по никое време. Не точно вод за сигурността, но да го чуем. Темата на вода ще бъде по сигурността. Аз мисля, че толкова провали вече там се насъбраха и дори, че медийно се опитват да прикрият проблема с бежанците. Вие помните, изведнъж беше бум, всички всеки ден само това правеха и сега се едно си изпариха. Те нито са си изпарили, пак си по градовете, пак са си по джамиите, пак са си тука. Просто дойде команда от фамилията да не се пише по тази тема. Така че това ще бъде вота. За съдебен инспектор с удоволствие бихме дали наша кандидатура, но това не е тема, която можем да я казваме тук на крак. Ето тук дори ще се обърна и официално към реформаторския блок. Те са от 20 години във властта. Може би познават, може би имат добра кандидатура. Бихме могли да предложим нещо заедно, ако разбира се искат. Разбира се искат. Ако не, ако има такъв конкурс, ако трябва, ще предложим. Но аз считам, че трябва да се тръгне в обратната посока. Хората от гилдията, от съдебната система, най-добре да си предложат кандидатури на хора чисти, святи, защото съдебен инспектор е човек, който трябва да има авторитет. Така че ако те, Съюза на съдиите, на прокурорите, ни дадат предложение, ние просто бихме го внесли от тяхно име и мисля, че ще бъде честно и справедливо и към гилдията, и към обществото. Завода е само за сигурността. Кои са слабите места, освен бежанците? Всичко. Това е безпардонно подслушване. Вие видяхте просто какви детски обяснения дават на кореспонденция лична. Че, видите ли, не е МВР или ДАН, са били частни структури, които всъщност по смисъл на закона са организирани престъпни групи. Кой работи по тях? Докъде са стигнали? Защо са толкова спокойни, че само по нас ще излизат такива разговори? Те не би да не разговарят. Да не би, когато излъчват областни управители, министри, да не водят преговори, да няма такива срещи. И може би да спрем до тук. Той каза, господин Борисов каза, предостатъчно да спрем до тук. Не случайно използвах тази чужда дума, не е в моя стил, не. Точно пък за това намери господин Борисов да иска вод на недоверие. Нима той не знае, че днес стана известно, че правителството ще вземе нов заем за покриване на стари задължения на господин Борисов и за поемане на нови такива. Още повече, че предстои увеличаване на пенсиите. Ако приемем за увеличаване на пенсиите, индексиране с 3%, който прави 5, 6, 7 лева за най-ниските пенсии, не е ли това темата на предстоящия вод? Не е ли темата за предстоящо закриване на болници? Тъй като днес здравният министър, госпожа Андреева, заяви, че 400 болници за малка България са твърде много. Не казвам, че трябва да има 400 болници, но това също е тема и би могло да стане повод за вод на недоверие и други болни социални и икономически теми. Но господин Борисов там го стяга, че пика, казвам на уличен език, в неговия стил. Като казах, уважаеми зрители, снощи ви обещах, че ще коментираме и във втората част на предаването темата Турция след вчерашната пресконференция в Анкара на френския президент Оланд и на неговите турски домакини. Още повече днес имаме новини и то не откъде, от Техеран, столицата на Иран, където се намира на официално посещение турският министър-председател Ердоган. А знаете ли къде се намира турският президент Абдула Гюл? Ето това означава велика дипломация. Намира се в столицата на Италия Рим, тъй като след 6 месеца Италия ще бъде следващият ротационен председател на Европейския съюз, а Турция от сега си готви работата, за да получи подкрепа за членство в Европейския съюз при отварянето на тези неотворяеми 27 преговорни глави. Но това е във втората част на предаването. Говорихме за господин Борисов. Сега ще чуете реакцията
на господин Сергей Станишев. Трябва да призная, че реакцията на господин Станишев е основателна. Наистина това не може да бъде тема за вод на недоверие, но да чуем господин Станишев. Как гледате на намерението на ГЕРБ да внесат вод на недоверие за сигурността? Сигурно не сте, че ще го внесат първо. Защото имаше... Ясно, преди конгреса си. Вижте, първо, дали ще го внесат или ще размислят за пореден път, не е ясно. Защото сме виждали обръщане на трябва да се от днес за утре. Второ, че ако изберат темата сигурност, значи това е най-неподходящата тема, която точно господин Борисов и господин Цветанов могат да измислят. Ще ви кажа защо. Те за какво са? За това да се възстанови системата от незаконно подслушване, която беше констатирана от прокуратурата. И 800 души, хора от медиите, журналисти, общественици, политици са били подслушвани. Това ли ще защитават? Или ще защитават това, че МВР се превърна по тяхно време в партизирана институция и в инструмент за репресии над бизнеса, който рекетираше и отнемаше бизнеси? Или ще защитават това, че имаше няколко тежки проби в националната сигурност по времето на господин Цветанов, като се започна от първият терористичен атентат от десетилетия на територията на България, с жертви, в това число и български граждани и граждани на Израел. Взрива на петолъчката в системата национална сигурност също е тежък пробив. До това, че спомните си едни селени от Коиловци ли беше, биха едни десантчици, за които никой не обясни по какъв начин са се оказали командосите на територията на страната. Това ли ще им бъде мотивацията за този вод на недоверие? В последните 6 месеца, макар и много рядко, понякога господин Станишев е много прав. В този случай сме на едно мнение. А сега да видим третия персонаж, който беляза този ужасен вече четвърт век преход в България. Президентът, бившият държавен глава, 2 мандата, Георги Първанов. Днес той даде една пресконференция, на която, да го кажа така, обяви открито война на Българската социалистическа партия. Не, че тази война не е обявена, но поне до сега се спазваха някакви обноски. Господин Първанов след малко ще ви каже, уважаеми зрители, че не иска изобщо да дестабилизира правителството и да цепи Българската социалистическа партия. Аз съм последният човек, който ще защитава Българската социалистическа партия, но трябва да ви кажа, че в конкретния случай този човек днес не трябваше да дава тази пресконференция, тъй като той е първият човек, който е заинтересован от падането на това правителство, за да може да управлява с господин Бойко Борисов, колкото и да отрича това. Чуйте политическият лицемер Георги Първанов. Аз се питам, защо този човек, ако имаше достоинство, не подаде оставка или по-точно напусне открито Българската социалистическа партия и започне своя политически проект, своята партия АБВ. Защо стои с зъби и ногти в тази партия и в същото време прави паралелна партия на своята партия майка? Но очевидно това е стила на червените политици. Първанов, днес чуйте го. Едва ли ще четете устава, но аз го направих скрупулезно още веднъж за сетен път и ще ви кажа само няколко неща. Понятие самоизключване в този документ не съществува. Много би интересно как ще ни обявят за самоизключване. Второ, Националният съвет не присъства като орган с правомощия по частта партийно положение на член на партията. Няма такова правомощие Националния съвет. Кой иска да го вкара в грях? Който не смее да вземе сам решението. Или който се плаши да постави въпроса на основната партийна организация. Националният съвет, четейки го внимателно, намираме, че той може да взема решение по формите на партийно въздействие. Т.е. да ни обръща внимание, да ни порицава, но не и да изключва. Той може да ни извади от състава си, но не да ни изключи от партията. Изобщо, моето подозрение, и аз бих искал коректно да предупреда Позитано, че ще вкарат Националния съвет наистина в един грях с вземането на нелегитимно решение. Ние не искаме дестабилизиране на правителството. Това е истински виц. Той не иска дестабилизиране на правителството, а клати кораба
на чийто бор той се намира. Разбира се, има предвид Клати Корво на Българската социалистическа партия. Пак ще кажа, пак ще повторя. Човек с достоинство не би стоял в тази партия, би я напуснал и би отишъл открито на парламентарните и по-точно европейски избори, за да премери своите сили с партията майка, партията кърмилница и с човека, който той инсталира на този пост, Сергей Станишев, човека без нито един ден трудов стаж, стана министър-председател на Република България, даже вече е президент на европейските социалисти. Това са трите персонажа, за които ще говорим тази вечер, разбира се и по актуалните теми, с нашия гост в студиото, доцент доктор Иво Христов. Темата всъщност на предаването е бездарието на политическият елит и защо. Защо българските граждани мразят, не обичат политическия елит? Защо се дистанцират от тези политици на прехода, от тези лица? Този преход, който ни направи най-бедните и най-болните в Европейския съюз. И по този повод, уважаеми зрители, ви задавам този въпрос. Има ли депутат в този парламент, 42-то Народно събрание, на когото вярвате и го смятате за почтен, за честен човек? Човек, на когото, казано на по-разбираем език, бихте си оставили портмонето пълно догоре с пари. Човек, за когото бихте дали всичко, само и само той да ви управлява, а не в момента тези криминални типове, които за 24 години докараха до там нашата страна. Обръщам се към вас, господин Христов, тъй като вие в последно време давате много интересни интервюта. Квинтесенцията, от които интервюто е, че в България няма реално действаща демокрация и нищо хубаво няма да не се случи нито сега, нито в бъдеще. Този ваш песимизъм породен ли е от изявите на тези трима политици днес? Да, разбира се. Макар че като социален учен аз се опитвам да, така се каже, да се надрасна над личностите, защото смятам, че едно от измеренията на социалния инфантилизъм е да се опитваме да търсиме виновни персонални лица, не че такива не съществуват, разбира се, за процеси, които, бъдете сигурни, надрасват далеч волята на тези персони. Един от изразите на политически, на социалния инфантилизъм на голяма част от набедената експертна общност и на много от нашите сънародници, за съжаление, че те се опитват да третират и да редуцират големите системни проблеми до лични вини и отговорности на този или на онзи. Ние имаме дълга история в това направление, по същия начин, както примерно се смята, че за неблагополучията на нашата страна от началото на 20 век е виновен само единствено личния режим на Фердинанд и неговите лични персонални решения. Все едно не си даваме сметка, че този режим за да може да съществува, очевидно съществуват обществени предпоставки за това. Но, така се каже, това е част от социалната незрелост на едно общество, меко казвам. Как коментирате поведението днес на господин Борисов да иска вод точно за това? Смятате ли, че моята критика и виждаме критиката на Сергей Станишев е основателна, че точно за това не трябва да се иска вод точно сега? Разбира се. Вижте, аз съм спрял да коментирам Борисов, защото го смятам, както и цялото това явление ГЕРБ, за едно от най-тежките недоразумения на така наречения български преход. Така че какво е казал той, според мен няма абсолютно никакво значение в случая. Вие дадахте много повече поводи за действително, ако тази партия действително си поставя някакви по-амбициозни цели, поводи за вод на недоверие и в областта на социалната политика, и в областта на здравеопазването, и в областта на ако щете на демографията, за което предполагам, че ще говорим по-нататък. Но аз се боя, че ГЕРБ нямат нито капацитета, нито разбирането за тези проблеми и затова те се занимават с такъв тип политически залагалки. Добре, поведението на Георги Първанов, човек, който е бил 2 мандата държавен глава, стои на кораба на БСП, клати кораба на БСП и в същото време казва, не ме изхвърляте от кораба на БСП, дори да го потупя. Това не дава ли, поне според мен, дава много лош пример на младите хора за нормално поведение. Тоест ненормалното, той го представя като нормално. Знаете ли, господин Енчев, по повод на въпроса, който ми задавахте, за 25 години в България израснаха няколко генерации. Аз имам така тъжната възможност да бъда преподавател на част от тях, тези, които остават в България. И трябва да ви кажа, че израснаха няколко генерации деца, за които пошлата картина на нашето ежедневие се счита за нормално, тъй като те не са виждали нищо друго. Цялата мизерия на нашето настояще, и визирам го това в последните 20 години,
някакси те не могат да си представят, че може да има друг свят. Когато, примерно, им казах, че България преди 25 години е била една от водещите в социално-икономическо отношение страни в Европа и това не са някакви изхвърляния, са въпрос на елементарна справка в статистиката и то не българската комунистическа, както някой ще каже, а тази, да речем, на Организацията на Обединените нации. Когато казах, че България беше една от водещите страни в областта на електрониката, на енергетиката, ако щете дори на роботиката, на високи технологии, България беше космическа страна. Те смятат, че това е елемент от жанра фентази, който общо дето е завладял техните глави. Ние имаме изпуснати няколко генерации, за които те, разбира се, не са виновни, но това не намалява проблема. И ако трябва България отново да се строи наново, аз смятам, че България трябва да се строи наново, ако още е останало нещо, трябва да се направи един мост между останалите вече и отиващите, за съжаление, генерации на нашите бащи и дядовци и някакси те да бъдат свързани с нови генерации, неотровени от мизерията на българския преход. Сега вие в един свой анализ твърдите, че пред България има три възможности, три опции, като приемате, че България с тези политици, които показваме като символ на прехода, са изчерпани и България вече е изчерпана. Кои са тези три възможности, които нашите зрители би трябвало да знаят? Три, даже четири бих казал, но да речем три. Първата, естествено, най-близката до ума и обикновено, за съжаление, най-често случващата се, именно да продължи гниенето. Гниенето във всяко едно отношение, политическо, икономическо, социално, демографско, ако щете, естетическо и ценностно. Това означава сегашното омерзително статукво буквално да се срути върху нашите глави и няма да е далеч бъдещето, тъй като българската територия, не България като субект, не българите като народ, общо взето да очистят територията и тя, тъй като знаете, че природата не се търпи вакуум, тя да бъде взета от други по-щастливи страни и народи. Втората опция е все пак част от управляващата върхушка да осъзнае, че съществуват изключително тежки системни проблеми, които могат да пометат и нея самата. И разбира се, да се опита, ако не да разбере проблема, то по някакъв начин поне да положи усилия в това направление. За съжаление, аз не виждам такъв капацитет в нея. За съжаление, не виждам такъв капацитет сред много от това, което социологически неангажирано се нарича народа. Една безформена стадоподобна маса в едно, бих казал, социално насипно състояние. Третата опция, която също е според мен възможна, но с много по-малка доза условност, искам да кажа с по-голяма доза условност, това е все пак част от българската олигархическа върхушка, която е продукт на гниенето на късния социализъм в България, да осъзнае, че нейният чисто, как да кажа, животински интерес, интерес на нейното собствено оцеляване е свързано с оцеляването на територията в България и то не като територия, като субектност. Тъй като каквито и пари да са прибрали тези хора в рамките на тия 20 години преход, те са господин никой от Тата Калотина, както веднъж казах. И тъй като те са господин никой от Тата Калотина, това означава, че винаги ще бъдат лесна мишена за експроприация на техните престъпни, бих казал, пари. Примерът с руски олигарси би трябвало да бъде показателен за тях, а и не само руски. Това означава, че тези хора, все пак, тъй като разполагат с ресурси и информация, струва ми се, че някои от тях имат и известна визия, макар че може би ги надценявам, би трябвало техния ресурс да бъде свързан с тези останали здрави части в българското общество, които евентуално да се опитат да измъкнат страната буквално в мизерното блато, в което се намира. Тоест, угнетените и угнетяващите да се прегърнат? Не, аз не вярвам. Аз говоря за здраво разбран интерес. Също такъв интерес, защото вижте, съществува една широко разпространена илюзия, бих казал един модернистски, либерален, някакъв прогресистски мит, че видите ли, революциите са правили от някакви групи, социални класи, които така осъзнавали, така се каже, безперспективността на съществуващото статукво, обединявало около себе си народа, модел, разбира се, идеологически модел на Френската революция, свалят омерзителното статукво и, разбира се, създават ново такова. Нищо такова няма. Нито една социална революция в модерността и не само в модерността не е осъществена от така наречените потиснати маси. Потиснати маси винаги играят ролята на масовка в този процес. Хора, елити, групи, които имат интереса, възможността, информацията и силата да го направят, те са тези, които могат да го направят. Вижте, светът не е количествено, той е качествено явление. Както казва един мой добър руски приятел и голям учен Андрей Фурсов, той казва така: кое е по-тежко в една хипотетична ситуация? 100 овце или 10 вълк? Светът е качествено, а не е количествено явление. Да, но като давате пример с руските олигарси, макар и малко оперетно, там има преследване на олигарси в България. Дума не става да се посегне на парите на олигарсите.
независимо дали са червени или сини, макар че това е условно деление по цветовете, аз в това отношение съм пълен далтонист, смятам ги от един цвят. У нас може ли да се случи подобно гонение на олигарси? Пак казвам оперетно, както е по-руски, но се случва. И защо не се случва? Няма да се случи, защото върхушката, която извърши преврата 89-та година, но всъщност тя го извърши много по-рано, тя няма никакъв интерес от това. Пълната несъстоятелност и мизерност на българската олигархическа върхушка, която пък е продукт на късната българска комунистическа номенклатура, техните деца и тяхната прислуга. Вие показахте някои от техните персонажи. Те всъщност нямат никакъв интерес. Вижте, Боже мой, това означава лявата ръка да отреже дясната. Това не може да се случи посмъртно. Аналогията с Русия не е толкова оперетна, колкото си мислите, тъй като там, така наречената вертикална властта на Путин, най-малкото той не е функция на нито на тези олигарси, а той балансира между тях. И част от тях се опариха, когато си помислиха, че действително могат да играят ролята на опекуни на императора начало на властта. Един Ходорковски много добре може да разкаже за какво става дума. Добре, ако сравняваме руския капитализъм и българския такъв, искате да кажете, че нашия капитализъм е малко по-хуманен? Не, нашия капитализъм първо не е капитализъм. Това е сателитно-периферен компрадорски модел на назначена, бих казал, от новия геополитически център на Запад местна колониална администрация. Запада има богат опит с такъв тип туземни администрации, в които се използват самите местни туземни вождове за експлоатация на територията. По-икономично и по-ефтино, колкото да вкарвате директна администрация и колониални войски, все пак това са жертви и пари. Така че това, което има на терена, да беше капитализъм, то не е даже и капитализъм. Това е всъщност опоскване на вече остатъците на постсоциалистическото тяло на България и тази паразитична върхушка добре поживяваше в рамките на тези 20 години. Проблема за нея нужи се, че ресурсът свършва. Ние вече изядохме, така да се каже, наследството на постсоциалистическа България и когато ресурсът свършва, тогава вълците започват да се ядат един друг. Това виждахме в момента. А защо вие, политолозите, откровенно говорите за капитализъм, а тези три персонажа, които видяхме, двама социалисти, колко са социалисти, това е друга тема. Първанов и Станишев никога не използват думата капитализъм и не признават, че се строи такъв капитализъм. Пак за Бойко Борисов да не говорим. Защо те, политиците в този парламент, се страхуват и се срамуват от тази дума, като те реализират на дело? Защото имаме тази олигархическа върхушка трябва да паразитира върху сриващото се вече социално тяло на това, което се нарича България и българско общество. Използвам думата условно, защото смятам, че ние всъщност нямаме общество в България. И това не са литературни метафори, са въпрос на елементарна социология. И второ, когато вие говорите за капитализъм, това означава, че някой веднага ще зададе резонния въпрос. А кои са капиталистите? Кой ви направи? На какво основание? Какви са ви вашите капиталистически достижения? Вижте, в България нямаме капитализъм, повтарям още един път. Това, което съществува, е компрадорски режим, който не може да съществува, освен закачен върху държавните ресурси. Това е, както се казваше едно време в условията на социализма, държавно-капиталистически или псевдокапиталистически режим, в който големите бизнеси, така наречени бизнеси в кавички, могат да съществуват само чрез претакането на публични средства, чрез държавния ресурс. Оттам огромната заинтересованост на тези хора винаги да бъдат в топла симбиоза, осмоза, бих казал, с държавата, с държавните ресурси. Вижте, ако ги оставите тези хора действително в една пазарна среда, каквато и да е тя, те не могат да скарат и 5 лева. Добре, приемате ли като политологически израз, че става дума за приватизационен капитализъм и за капиталисти и приватизатори, които, както казвате вие, от държавното направиха частно и се обявиха за капиталисти. И когато почнем да говорим за ревизия на приватизацията, за ревизия на прехода, Плевнелиев онзи ден заяви, че това са били безотговорни приказки и те може да дадат до революция. Така ли? Значи не искам да коментирам един нелеп персонаж, който изглежда особено нелеп на фона дори на нелепия български преход. За това се изисква особен талант. Кого имате предвид? Този същия, така наречен президент.
не е приватизационен капитализъм, защото това, което не направиха тези термити, след като им беше подарена собствеността, в буквалния смисъл на тази дума, те поне да я бяха развили. Те по примитивен начин, който показва и липсата на елементарен цивилизационен ресурс в тези хора, просто изядоха, нарязаха, изядоха и профукаха цялото това нещо, което им беше подарено. Много малко, буквално се боят на пръсти ръка, са хората, които бяха произведени в капиталисти и все пак направиха нещо. Всичко останало просто паразитираше върху тези ресурси, поради която причина България вече не е индустриална страна. Всъщност деиндустриализацията на България сега май вече е модерна тема, тъй като онзи ден Станишев заяви, че ще работи за индустриализацията на страната. В неговото изявление, ако не греша, в Стара Загора, по-точно на Орешарски, а след това и на Станишев. Сериозно ли е това говорене или е за електората преди изборите? По-скоро за електората преди изборите. Късно е вече. Късно е? Да, късно е. Аз много често напоследък бивам обвиняван в това, че едва ли не съм бил черноглед, някакъв вид едва ли не социална мизантропия съм живел. И вижте, тук не става въпрос за емоции или за психологически профил на един анализатор. Става въпрос за характер на предмета. България за тези 25 години стремително се срина и в момента върви вече в унията на историята към собственото си небитие. И да се опитате в момента да направите реиндустриализация, питам с кого и за какво. Второ, геополитическата логика на новото битие на България не позволява изначално България да бъде какъвто да е било индустриален, технологичен, даже цивилизационен и етнически фактор на терена. И ще го кажа нещо, което звучи може би малко дори, как да кажа, еретично. В системата на Съветския съюз, в Съветската империя, България беше много важен елемент от външния отбранителен пръстен на Съветския съюз. Съветският интерес беше тук, в Юго-Исток, и по-скоро техния Югозапад, да има страна с силна армия, силни служби за сигурност, силна индустрия по техните, разбира се, мерки. Тоест, имперски интерес съвпадаше с български национален интерес. Тук да има държава, субектност със съответната сила и ресурс. В новата геополитическа ситуация ние сме 7 или 8 периферия на развития западен свят. Той няма никакъв интерес от развитието на всичките тези елементи, които аз подчертах. Не става въпрос за лични симпатии или антипатии, а за собствен, бих казал, системен интерес на капитализъм, в който ние сме. Западният геополитически модел, следователно не предвижда тук на територията да има силна субектност. И от тук всъщност това, което се случва, е комбинация между два фактора. Външната геополитическа поръчка и съответно примитивизма и геополитическото късогледие и алчност, животинска алчност на пази Божи български елит, за който между са виновни самите българи. Българите, каквото и да означава това, да не се правят на ощипани господици и да смятат, че това не им се, това е някакси, да не носи отговорност за това. Голяма част от българското население гледа на участието в изборите далеч по-несериозно, колкото примерно на концерт на Лепа Брена. Трябва да се разбере, че докато сме с менталитет на посетител в политически мол, супермаркет, защото някой бил длъжен да им даде алтернатива и те ще имат този политически полуфабрикат, който имаме в момента. Добре, ще прозвучи еретично, но от вашите думи разбирам, че евроатлантическата ни ориентация в момента е деструктивна за държавността, за разлика от преди, тъй като ние сме в периферията на този интерес на новите ни западни съюзници и държавата се разгражда пред очите ни. Обаче веднага давам контрапункт на това. Много политици в последните години, особено когато разположихме американски бази в България, казаха: да, тези бази не са най-доброто на българска територия, но те ще ни пазят при евентуална опасност от Турция. Сега, действително ли, да повторя въпроса си, по тази логика, която вие изнасяте в момента, този модел, който сме избрали и този блок, на който сме се присъединили, е деструктивен за държавните устои, тъй като го виждаме с очите си? Искам да ви поправя. Нищо не сме избирали ние. Дори влизането ни в Европейския съюз, което се представяше като особен вид пантонима, ние се натискаме, а те ни така някакси с 300 зора ни приемат един вид, както България и Нищо подобно. Българската територия е ценна като територия, като геополитическа ситуация, защото България е контролният ключ за полуострова. Представете си само ситуация, че тук тази територия се опразни. Това означава, че от югоизточно направление границата ще се изнесе горе на Калотина. Това не е в интерес на нито един в Европа. Така че ако аз говоря за все пак някакъв евентуално интерес на Европейския съюз и по-скоро на конкретни геополитически субекти в този съюз, все пак за някакво що годе възстановяване на територията, това е не защото те са загрижили за България и българите, а защото са загрижили за собствения си интерес. Това може да им създаде проблеми на тях и то не е много далеч, в рамките на 20-25 години. А защо нашите политици не успяват и не желаят или не могат да изтъргуват геополитическото ни положение, за което вие говорите, не успяват да изтъргуват членството на Европейския съюз по отношение на Сърбия, Македония и Турция? Не могат, не искат, не знаят как? Всичко това накуп, плюс това имате предвид за какъв елит става дума.
Използвам думата елит, защото не знам всъщност как да нарека хората, които така са се впили в управленските лостове. Българският управленски елит в по-голямата му част, разбира се, има няколко щастливи изключения, е с тежък провинциален, слугински, бих казал, колониален менталитет. Преди те бяха с такъв менталитет по отношение на Москва и понякога дори правеха предложения към Москва, които дори самия Съветски съюз смяташе за малумни, меко казано. Визирам, да речем, присъединението на България като 16-та република. От друга страна, тези хора, за тях бремето на самостоятелната суверенна държава винаги им е тежало много. И те бързаха, както каза един известен български политолог, Валентин Вацев, бързаха да предадат куфарчето на българския суверенитет от източно в западно направление. Те не желаят да взимат решение и да носят отговорност за управлението и съдбата на този народ, на тази нация и на тази държава. Следователно им звучи изключително хубаво именно този ограничен суверенитет, да кажем, направо липсата на такъв и неговото ешелониране в северо-западно направление, в случая в Брюксел. Да говорим конструктивно. А какво можеха да направят и какво трябва да направят, ако вие бяхте на тяхно място, когато говорите за този ограничен суверенитет, който сами избрахме, или по-точно казахте, вие не сме го избирали, не го наложиха. Какво биха могли в момента, в настоящия момент те да направят? Ето, не случайно попитах защо ни изтъргуваме своето геополитическо положение първо и второ, своето членство в Европейския съюз и по отношение на съседите, и по отношение на големите сили. Знаете ли, ще ви дам един пример, за да бъде ясен на вашите зрители. Преди няколко години се прибирах от Египет с съпругата ми и трансфера беше през Атина, летището Атина. Летище Венизелос, между другото, не е случайно. Разбира се, голяма част от българите, които минават оттам, въобще не си правят зор, примерно се качат на втория етаж, на това чудесно летище, направено с европейски, че рече наши пари за Олимпиадата, където на втория етаж има разкошен музей на Елефтериос Венизелос, виден критски патриот и гръцки патриот, който изграе нещо като еквивалент на нашия Стамболов, но много по-голям. Където всъщност на кадрите, които бяха дадени там, се вижда, че съпругата на Венизелос е, забележете, трето поколение гъркиня, дъщеря на гръцки индустриалци в Манчестър. Това е в края на 19-ти и началото на 20 век. Гръцкият елит много отдавна е инкорпориран в високите етажи на западния елит и в Северна Америка, и в Европа. За това американски, гръцки, френски, английски войници дойдоха да се бият за Гърция. Разбира се, това е защото съвпада и техния геополитически интерес, но това никога не се случи за България. И сега конкретно на вашия въпрос. Защото голяма част от нашия псевдоелит е уязвим. Той е уязвим на лично ниво, на персонално ниво, на икономическо ниво. На второ място, той не се живява като елит. Той бърза някакси да осребри там 3, 4 или 5 години, които има във властта, за да може да се ешелонира и той в северо-западно направление. Това са хора, които се стоят на куфарите в буквалния смисъл на тая дума. Да се осребри позицията и след това да се изнесат от територията. Затова. Между другото, много точно, тъй като и трите персонажа, трите типажа, но използвам понятието типаж в литературно-театрален смисъл, а не в обиден смисъл. Тези три типажа, Станишев, Борисов и Първанов, днес по един или друг начин наистина стоят на куфарите, защото един Борисов, знаем, нали, неговата биография, един Станишев вече стои на куфарите, но за Брюксел или за Европарламента в Страсбург, а господин Първанов не стои на никакви куфари, тъй като неговите куфари са тук добре напълнени. Да, тези три типажа не могат да ни помогнат, но вие, ако бяхте на мястото, или аз, ако бях на мястото сега на тези хора, които критикуваме с основание, питам се какво бихме предложили при сегашната геополитическа ситуация. Член сме на Европейския съюз, член сме на НАТО, енергийно зависимо от Русия, изцяло зависимо от Русия. Какво може да се направи повече от това, което правят те? Да чуя вашият коментар, после бих дал моя. Разбира се, това би било много претенциозно на моя страна да давам съвети в този аспект, защото трябва да се прави ясна разлика между експертна позиция и политическа позиция. Затова политика носи отговорност, а експерта дава предложение. Както е казал Александър Херцен, много често ме питат, вие хубаво критикувате, ама какви предложения давате? И вие ми задавате същия въпрос. Затова винаги цитирам Александър Херцен, известния руски общественик от 19 век, който казва в нас своя дописка. Ние не сме, казва докторите, ние сме болката. Хубаво е първо да се дефинира болката. Сега конкретно на въпроса, какво бих направил? Разбира се, това е много хипотетично, но вижте, България, както си позволих веднъж да кажа, българската територия се намира на ръба на световете. Тук действително може да се реализира и да се разрази в следващото не толкова отдалечено бъдеще, 20-30 даже не повече години, реванша на третия свят спрямо Европа. България е най-слабата брънка на Европа и на Европейския съюз. Слабостта на България или липсата на България не е проблем само на България. Това, забележете, само погледнете картата. Това ще бъде веднага огромен проблем за една Гърция. Това ще бъде един огромен проблем за една Румъния. Това ще
ще бъде директен проблем за центъра на Европа, при положение, че Сърбия бъде прията в Европейския съюз, което според мен ще стане. Отворя се коридор, в който ще се насложат съвършено други цивилизационни, етнически и бих казал геополитически пластове. Следователно, спасяването на България не е само единствено български проблем. Разбира се, другия вариант е тук да се изсипе 500 000 окупационен корпус, но аз не вярвам, а Европа вече не е в състояние да води война и да дава жертви, дори за самата себе си. Сега конкретно на въпроса, какво можем да правим? Ние можем да изтъргуваме всичко това. Ние можем да изтъргуваме, не в лошия смисъл на тая дума, българския национален интерес, ценността на България, дори това, което вие нарекохте реиндустриализация на България, поне дори в някакви смешни, бих казал, на параметри, но все пак да се даде някакъв шанс на тази територия и на това все повече, няма да се посвеня да кажа думата, изпростяващо население, шансовете му отново да излезе от едно неоварващо, към което го тласкат в момента. И разбира се, ние да станем все пак някакво цивилизовано място. Както по отношение на Македония, така и по отношение на Турция, което е огромен проблем за Европа, въпреки че Европа гледа към нея и с други очи. Отношението на България спрямо Русия и всичко, което се случва. Вижте, погледнете на българската територия от друга гледна точка, от гледна точка на западния човек, на елитите, които взимат решения на Запад. България се между две тектонични плочи. Едната е Близки изток с нейния край Турция от едната страна, от друга страна забележете тектониката на процесите в Украйна и в Русия. От една страна се движи Евразийския съюз, от друга страна се движи или империоподобно образование, каквото ще стане с Турция, или друг вариант, който въобще не изключвам. Разпадането на Турция, което сирийската случая с така наречени комичните сирийски бежанци ще ни се струва просто малък невинен епизод. Постепенно минаваме към тази тема да коментираме, както обещах с нощи, но нека да дам аз своята рецепта, или бих казал, какво би трябвало да се направи съвсем конкретен в оперативен план. Ето да речем с Република Турция иска да стане член на Европейския съюз. Защо трябва да чакаме Франция или Германия да блокират нейното членство, открито или косвено, когато ние можем да заявим на Република Турция? Преди да иска да отваря преговорни глави, да стигне до там, тя по отношение на България, за да получи подкрепата, трябва да изпълни своите задължения още по Ангорския договор, а и по редица други спогодби за изплащане на дълга към тракийските бежанци. Става дума за пари, за нищо друго, за много пари. Второ, по отношение на Сърбия, ако иска Сърбия да стане член на Европейския съюз, не вече безрезервно дарахме своята подкрепа, не само да подобри положението на българското малцинство в западните покрайнини, това е програма минимум, да искаме същия статут, какъвто има автономната област Войводина в Република Сърбия. Културно-административна автономия или някаква форма на мека културна автономия. И иначе Сърбия не може да стане член на Европейския съюз. По отношение на Македония нещата са още по-радикално и ясни. Или признавате, или преставате да претендирате за българската история и признавате българските корени на езика, на културата, на цивилизацията си, или изобщо няма да говорим за членство. А ние, господин Вигенин, им предлага на македонстващите, не казвам македонците, тъй като това са българи, им предлага да подпишем един двустранен договор за приятелство, в който договор да има за нас гаранции, че те повече няма да претендират. Това, разбира се, един къс хартия, който нищо не значи. Тоест, предлагам една търговия в добрия смисъл на думата, агресивния смисъл на думата в чисто дипломатически план, който да ни гарантира, че ще станем изведнъж геополитически център, от който ще зависи другите, а не ние. Няма да ни обичат наистина. Ама те и сега не обичат, обаче ни презират. А тогава няма да ни обичат, но ще се съобразяват с нас. Става дума за геополитическа долна сделка, от която ние ще спечелим. Поне веднъж в последните 100 години сме в по-силна позиция спрямо всички съседи, не в военен план, а в чисто дипломатически, в европейски. Вижте, специално за Македония, тъй като това ми е родова болка някакси, това никой няма да стане поради простата причина, че македонският така наречен идентитет се строи изцяло и закономерно върху антибългарска основа. Той не може да се строи по друг начин. Ако така наречените македонци приемат условията, дори в този мек дипломатически вариант на този така наречен договор, това означава да поставят под въпрос цялата измислена конструкция на македонизма. Какво означава да кажеш, че примерно ти създаваш нация от 1945 година? За всеки човек с малко здрав разум, това му е ясно, че става въпрос за изкуствено конструирана нация, която, разбира се, не може да бъде друга освен на антибългарска основа, а когато ти откриеш, че примерно документите на дядото, издадени от българската екзархия, пише, че той е българин, тогава поставяш под въпрос собствено си настояще. Когато видите Джурасик парка в центъра на Скопие, където Самуил, Юстиниан и разни други такива фантасмагорични персонажи съществуват, ясно е, че става въпрос за конструиране на една абсолютна химера. Разбира се, аз винаги съм казал, че това, което ще се случи с Македония е поради липсата на ресурс, по-малки капацитет на територията, е нашето бъдеще. Това, което е в момента Македония настояща, ще бъде българското бъдеще и то в ускорен вариант. Македония, ако продължава по този начин,
без съюзници. Тя все още разчита, че Сърбия ще им бъде съюзник. Анонсът беше с съвместните посолства, както си спомняте. Това означава, че в следващите не повече от 20-25 години страната ще бъде силно албанизирана, а остатъчните македонисти, не знам, тогава трябва действително да ги приемем на територията на Пиринска Македония, но да се питам защо ли. И това ще е историческо отмъщение на България по отношение на македонизма. Това, което ние не можахме и не искаме да направим или не можем да направим, ще го направят албанците с демографската експанзия, на която никой не може да се противопостави. Но иначе това, което вие казахте за изтъргуване на позиция, вижте, ние можем да изтъргуваме още много важни неща. Българската територия, казваме, много важна. И то като транзитна и като контролна територия. И в двете направления. Вижте, през България ще минат важни руски енергийни проекти, което означава и геополитически проекти. Имам основание да твърдя, че руския геополитически интерес отново започва да се завърта, така се каже, окото в югоизточно направление. Важни, сериозни, решителни фактори и в Русия, а и на други места, започват да отчитат важността на така наречения български вектор. Това, ако нашата провинциална, пази Боже, управляващ елит започне да го схваща, той тогава действително може да отиграе картите си. За съжаление, и го казвам с голяма доза горчевина, последните 120 години на самостоятелно българско развитие са показали, че ние, с много малки изключения, нямаме елити, които да са в състояние първо да разбират геополитическите процеси и второ да ги използват. Сега преди малко вие се изказахте за електората по един доста убеден начин, но тъй като аз редовно го правя, после виждам, че имам съмишленик в студиото, нарекохте електората да не се правят на ощипани госпожици. И по този повод и вие цитирате, аз непрекъснато цитирам една мисъл на професор Андрей Пантев, който каза, че преди ни направят бедни, ще ни направят прости. Те вече ни направиха прости, като гледам как се държи електората. Този електорат, който като овце върви след своите партийни вождове. Имам предвид електорати и на ГЕРБ, имам предвид и на БСП, а до някъде и на десните, които обаче са много десни и не могат да преценя. Добре, даваме ли си сметка, въпросът ми е към вас, но и към мен, че всъщност ние обиждаме себе си, защото сме част от този електорат. С какво сме повече от него? Може би ние имаме своите илюзии, своите заблуди и също следваме погрешни тези. Къде е изхода от това заслепение? Към вождовете, към партиите, към идеите? Трябва ли да говорим за деидеологизация? Ами тя е измислена тази идеологизация. Вижте, аз твърдя, не само аз, че така наречената политическа система на прехода е абсолютно измислена. Това е куха конструкция с назначено ляво, дясно и център. Затова се отнасям с огромна доза скептицизъм към тези деления в българския контекст. Второ, българските идеологии, така наречени на българските политически сили, са нищо друго, освен къс хартия за пред Брюксел. Трето, имах възможност да кажа, че ако трябваше действително България, българското политическо деление да съответства на българските социални групи, което е нормалното в Европа, това означава, че трябва да имате една огромна 85% лява партия, както и да се нарича тя, и някакви дребни такива пера и перца, които могат да се нарекат център или дясно. Нищо такова няма в България. Вижте, ние имаме десни елити, които паразитират върху ляв умиращ електорат. Но левият електорат на БСП вярва, че неговата партия е лява. Дес не вярва, че неговите са десни, а герберите не знам какво вярват. Те вярват във властта, само единствено. Най-силното на един политически театър, когато марионетките действително вярват, че те са субекти на собствената си съдба. Това важи и за част от българските пази Божи политици и за голяма част от българското население. Вижте, когато говорим за електорати, не оставяте с впечатление, че българите, колкото са останали остатъчната територия, разбира се, лягат и стават с проблемите на политиците и техните идеологии. Има една вече все по-голяма част, социолозите дават различни цифри, но някъде около 40-45%, които са абсолютно индиферентни, каквито да било политически и други събития. И тук визирам включително огромна част от младите хора, не си правят тежки изводи от така наречените ранобунди студенти. Голяма част от моите студенти, примерно, на които аз чета, са абсолютно политически инфантилни, използвам тази дума. Дълбоко не ги интересува нищо свързано с България, с територията, нещо повече. Ако трябва да говорим за разпада на социалното и националното тяло, умни млади момчета и момичета ми заявяха, че те по никакъв начин не се идентифицират с такива категории като България, държава, българска нация, български етнос. За тях са много по-важни връзките в фейс-групите в Амстердам и Стокхолм, отколкото случайно, както те ми казаха, факт, че са се родили на тази територия. Имаме разграждане на българското национално тяло едва 120 години след като то е било създадено. За съжаление, имам същите впечатления от университета, от нашите студенти. Но сега да минем към една актуална тема, с нощи я анонсирах, но тя има продължение днес. Всъщност аз не знаех, че ще има продължение днес. Ето, уважаеми зрители, вижте кадри. В момента турският министър-председател Ердоган се намира къде?
веднага след като Оланд се замина от Анкара, господин Ердоган отлетя в Техеран, където в момента провежда важни преговори с иранските ръководители, с аятоласите, енергетиката, газта, петрола. Но, както Иво Христов често пъти много е казвал в своите анализи и коментари, няма да греша, ако ви цитирам, като казвате, че в момента в региона има две империи. Иранската и турската империя. Тоест в момента ние гледаме среща на великаните, ако мога така да кажа. Вие може би ще поясните по-добре за какво става дума, тъй като следите отблизо този регион. Какво е това, което става и как коментирате вчерашната пресконференция в Анкара на френския президент, който по същество, поне аз така усетих, каза на турците, че вие ще видите Европейския съюз през крив макарон, тъй като първо няма да затворите 25 преговорни глави, знаем защо. Кипър, арменски геноцид, споровете с съседите, съдебната система, която е под опеката на изпълнителната власт, а пак дори да ги затворите след не знам си кога, ще има референдум във Франция. И сега, как свързвате тези две събития? Оланд в Анкара, студения душ за Ердоган, и сега това, което прави Ердоган в Техеран. Къде е връзката? Връзката е директна. Тук в студио на вашата телевизия се позволи да кажа преди време, че в момента Турция извършва сложно геополитическо движение. Тя го започна някъде преди 20 години. В момента се намира, така да се каже, в своя зенит. Турция беше много важен елемент, но елемент от западната периферия за сдържане на Съветския съюз, в който тя играеше ролята на ключов съюзник, военен най-вече, но не само в юго-източно направление. От 20 години насам, поради отворили се геополитически военен вакуум, т.е. разпадането на Съветския съюз в трите зони, Балканите, Кавказ и Средна Азия. И от друга страна, нещо, което много голяма част от вашите зрители предполагам не знаят, това е изнасянето на Съединените щати от региона на Близки изток. Турция прави опита да се конституира като генерална, така да се каже, център на силата в региона. Така че това, което се случва в момента, е опит на Турция да стане, така да се каже, собствен геополитически център със собствена периферия. Те гледат на България като част от тази периферия. Гледат на България като част от тази периферия, да. Обаче ако станат член на Европейския съюз, както вчера им каза Оланд, че малко трудно ще стане... Никога няма да станат. Така ли? Да не задавам следващия въпрос. Няма смисъл да си чешем езиците, да ще го кажем. Никога няма да стане. Не, никога няма да стане. И тук нито Турция го желая искрено, нито европейските елити го желаят искрено. Те имат нужда от икономически съюз. Той съществува и в момента под формата на митнически съюз между Турция и Европа. Вижте, Турция от страните, които искат да бъдат не обекти, а субекти на глобализацията. Влизането в Европейския съюз означава кръст на всичко това. Много интересни процеси стават в Турция, в Иран в тези часове. Да. А забележете какво значи сериозна дипломация. В момента Абдула Гюл се намира в Италия, за да разговаря 6 месеца по-рано с Италия, като следващ ротационен председател на Европейския съюз. Трябва да се признае, че дипломацията е невероятна. Вижте, имал съм повод да кажа и друг път. Независимо между тежките различия между секуларистския и ислямистския елит в Анкара, става въпрос за империя. Това означава, че първо вие имате национален елит, който мисли за нацията си и за нейното бъдеще в следващите не просто 20 или 30, а бих казал 50 и 100 години. И второ, преди да бъдат те секуларисти или ислямисти и съответните разделения между тях, те са първо турци и мислят за турски държавен интерес. Нещо, което в България само може да се учи. Ние можем само да се учим, но в сянката на Турция имам чувство, че нищо не можем да научим. А сега, знаете ли, налага се да сменим темата поради актуални събития. Ето преди малко Росен Плевнелиев е излязъл с нещо много интересно. Той е заявил преди малко, уважаеми зрители, това е водеща новина в последните минути, ще предложи на Народното събрание да се проведе национален референдум едновременно с изборите за Европейски парламент. В обращение към нацията президента Плевнелиев преди малко заяви: гражданското общество показа недвусмислено своята готовност да бъде активен участник при вземането на решение. За това ще се възползвам от правото, което ми дава законът, и ще предложа на парламента да вземе решение за произвеждане на национален референдум по време на изборите с следните 3 конкретни въпроса. Чуйте ги внимателно, искам да чуя вашия коментар. Първи въпрос в референдума: подкрепяте ли част от народните представители да се избират мажоритарно? Втори въпрос: подкрепяте ли въвеждането на задължително гласуване на изборите и националните референдуми? И трети въпрос: подкрепяте ли да може да се гласува и дистанционно по електронен път при провеждането на изборите и референдумите?
и завършва той своето изявление към нацията обращение. Предлагам националният референдум да се проведе съвместно с предстоящите през месец май избори за членове на Европейският парламент на Република България. Налага се да направим експресен коментар на това, още го осмислям. То не е много сложно за осмислене. Това опит нарича се прехващане на една теза, защото той знае, че и неговите, разбира се, пиари и хора, които взимат решенията в дълбочина зад него, че това е популярно. Ще се позволи да кажа обаче нещо, което е непопулярно. Аз не смятам, че проблемите на България са свързани с броя на депутатите, с техните заплати. Знам, че звучи популистски много добре. С задължителното гласуване и какво беше там третия пункт, че го забравих. Мисля, че беше... Да, това бяха опциите. Подкрепите ли въвеждането на задължително гласуване на изборите? Да, втори въпрос. Трети, подкрепите ли да може да се гласува и дистанционно по електронен път? Да. Днес беше демонстрирано в парламента машинно гласуване, но електронно не. Вижте, проблемите на България не са технология. Това, което голяма част от населението и това, което озвучава в момента Плевнелиев, е отново да ни върнат към технологията, за да не се зададем въпроса кой използва технологията. Какво като имате задължително гласуване? Ще изберете между чума и холера. Това е разликата. Да, това е теза на... Дали ще я направите дистанционно, или ще я направите директно, или дали ще я направите като задължително участвате, или като било под формата на референдум или на изборите. Вижте, изборите са технологично средство. Ние до утре може да си говорим за една или друга технология или за мажоритарен избор. В момента имахме мажоритарен избор. Предишните парламентарни избори, ако се спомняте. Какъв беше резултата? 120 мандата за ГЕРБ. Обаче, каква е разликата? Някой помня ли мажоритарно избраните кандидати? Някои хора си мислят с... Прощавайте, доста... да не използвам силни думи. Мисля си, че системният проблем се оправя, като избереме правилният човек, който с един замах ще реши този системен проблем. Няма да го реши. Преди 25 години, ако някой не му е станало ясно, е сменена, и то бих казал окончателно, матрицата в България. Матрицата на социално-икономическия модел. И от тук нататък какъв тип кукли ще избираме ние? По мажоритарен, пропорционален или смесен характер, това няма абсолютно никакво значение. Обаче веднага една реплика. Припомням на нашите зрители и на вас, ако сте забравили, че Георги Първанов като президент беше най-големият радетел за мажоритарните райони, от които спечели най-вече Бойко Борисов и партия ГЕРБ. Второто обаче, като казвате задължителното гласуване, това не е ли камъни в градината на Движението за права и свободи? Защото при задължително гласуване ще спадне електоралният дял на ДПС в властта. Да го кажем в парламента. Искам да видя как просто ще бъде приложено задължителното гласуване в България, защото знаете, в Гърция има такова, поради известните ви причини, знаете защо, и трябва да се наложат и съответните санкции. Искам да видя как това нещо ще се приложи в България при скапаната, би казала, разкапана българска администрация и особено какъв тип граждански протести ще възникнат за това, че видите, те биват санкционирани за това, че не са си упражнили вота. Правото да избираш е право. Дали ще избера или няма да избера, това е вече въпрос на мой избор. При положение, че аз трябва да избирам между така изброените болести, за които ви казах, аз не виждам с какво това ще се подобри нашето положение. Обаче първият въпрос, редно, както предлага Плевнелиев, е направо опасен за демокрацията. Да се избират ли мажоритарно народните представители? Вие представите ли, ако това се приеми и ако референдум е задължителен, т.е. ако една бройка участва в него, ще се възпроизведе феномена ГЕРБ? Не само, че се възпроизведе. Аз винаги съм казал, че това не случайно в някои страни мажоритарните избори са забранени. Знам, че говоря непопулярни неща. Защото това е най-сигурният път да бъде избрана мафията по официален път, легален път. Защото това при засилваща се феодализация и регионализация в страната, това означава, че местните дерибеи ще бъдат и легитимирани чрез така наречените мажоритарни избори. Има цели региони в страната, което цялото население се намира буквално на котлова храна и силово обезпечение от съответните местни босове. Икономически или политически обикновено те са свързани в едно. И сега община Руен в Бургаско, Разлог, Якоруда надолу. Чече долу, дето сега в момента протестират тютюнено 100%. Разбира се, но както се казва, не е лошо да има връзка между малкия и главния мозък. Задължително. Добър вечер, уважаеми зрители. В оставащите 5 минути до края на предаването имате думата. 3 минути са ваши. Добър вечер. Добър вечер. Гласуването също е много интересно. Добър вечер, господин Ече. Добър вечер и на вашия гост, който искам да го поздравя за много точните прикази, които каза. И просто отдавна мечтая да имате такъв гост, който така ясно, така точно да охарактеризира съвременното състояние на нещата в България. Просто му благодаря. Относно това, моя въпрос към него е на базата на всичките неща, които се случват за последните 25 години, искам да ми каже той от неговата камбанария, от неговото виждане,
вижда ли той и кои и как ще бъдат изобличени предателите на националните интереси, защото те би трябвало да подлежат на съд. Той вижда ли ги тези предатели и как можем да стигнем управлението на България да изискат тези предатели на българските национални интереси да бидат под съдебната система? Благодаря. Нека да чуем още двама зрители да ви дам думата. Следващ зрител, добър вечер. Добър вечер. Добър вечер. Слушам ви. Бих искал да кажа нещо, което казах миналата събота в друго ваше издание, че България просто не живее в никакви условия на капитализъм, а живеем в условията на тежък политически бандитизъм. Това е, което е моята констатация, което кореспондира и с това, което прочетохте като последна новина на Плевнелиев, как точно да се проведат изборите и трябва да се провери до каква степен това кореспондира с изборния кодекс на ГЕРБ. Естествено, че той си работи там. А като президентска институция изобщо не искам да го коментирам, защото както се прави за загрижен за хората, така има казуси, юридически казуси, на които не отговаря по година време. Благодаря. Благодаря най-вече за вашия коментар. Нямаше въпрос, на коментар ви беше много интересен и точен. Следващ зрител, последен зрител за тази вечер, вие сте в ефир. Добър вечер. По въпроса, който върви долу, аз не познавам нито един депутат, който да му имам доверие. Да. Го смятам за почтен човек. Нито един? Нито един. А в предишните парламенти познавате ли? Не, значи цирка е един и същ. Така, клоуните са едни и същи, няма как да стане. По изказването на президента, аз също се чудя точно човек как се появи в ефира на националната телевизия след всичко това, което прочетах във вестник Десант за него. От миналата седмица. Броя за имотите му, за банковите му сметки и така нататък. Той човек какво иска да се вкопае във властта ли? С тези мажоритарни избори и прочие. Да, благодаря ви. Единствено, което одобрява задължителното гласуване. Да, трябва задължително да се гласува, защото в крайна сметка всички живеем в тази държава и всички трябва да определим кой ще ни управлява, как ще ни управлява, но преди всичко трябва да има яснота какви са имотните състояния на тия хора, какво притежават и така нататък, защото не може на фона на всичките тия кризи и прочие хората обедняват все повече, такива като Плевнелиев и разни други, да трупат имоти, да трупат материални блага и така нататък, да ми говорят къде за вредни кипели. Благодаря ви. Добре, бяхте последния зрител към вас. Всъщност имаше един въпрос, само първи въпрос за санкцията, за наказанието, за конфискацията. Вие вярвате ли, че това ще се случи при тази съдебна система, при този висш квотен съдебен съвет, избиран на квотен принцип? Вижте, аз имам претенции, че съм учен. И затова ви казвам, че въпросът не е за вяра или не вяра, а за знание или не знание. Аз знам, че това няма да се случи. Вярвате ли, че Велико народно събрание, което ще приеме нова конституция, ще промени нещата, при положение, че проблема не е в конституцията, в хората? Като юрист, каквото ми е базовото образование, ви казвам, че наличието на конституция, както сегашната или някаква друга, няма никакво отношение към реалността на българския ден. Няма абсолютно никакво отношение. С Велико и невелико събрание, това са поредните залагалки, с които голяма част от населението, по-скоро тази част от населението, което още се интересува тези неща и не е спазнало в маразма на битието си, бива залъгвана. Няма никакво отношение към реалните български въпроси. Може би сте доволен, но тъй като виждате гласуването на екрана, 80% за тях няма депутат, на който могат да вярват, когато смятат за почтен човек. Всъщност песимизма, песимистичната теория на българският народ трябва да се напише нов труд като контрапункт на оптимистичната теория на българският народ на велики Иван Хаджийски. Но той всъщност Иван Хаджийски в своята оптимистична теория на българският народ твърде песимистично гледа на нещата, но по един мъдър начин, както и вие го правите. Всъщност... Песимистът е добре информиран оптимист, нали знаете? Да, но вие вярвате ли, както пита първият зрител, че може да има санкция? Не. Не вярвате? Не. Тогава в какво вярвате? Господи. Какво очаквате? Какво очаквам? Знаете ли какво очаквам? Очаквам тази система да се сгромоляса под тежестта на собствената си неадекватност. Проблемът е, че когато тя се сгромоляса, може би няма да има върху кого, поради чисто демографското изчезване на българите. Това е по-скоро не вярва или не вярва, а мой голям страх. Позволих се да кажа в едно интервю, че не съм вярвал, че може би ще доживее края на България, поне във вида, който я познавам. Всъщност, някой, ако си мисли, че България ще изчезне просто така един ден спектакулярно, това няма да се случи. Драги сънародници, тя изчезва всеки ден.
Само забележете как изчезва. Тя изчезва като културен, като цивилизационен, не просто като етнически артефакт. Вижте какво се излива по българските телевизори, вижте неграмотността на вашите деца, вижте мръсотията по българските улици, вижте ескипизма на голяма част от нашите сънародници. България е на път да изчезне, тя вече е изчезнала пред очите ни. Българите и България не са някакви просто книжни понятия като карта на дъската. При всичко това е усещането за заедност, за това, че можем да бъдем субекти на собствената си съдба. Опасявам се, че вече не сме. Тоест, вие не виждате дори и лечение на болестта? Виждам. Единият вариант е болката стане толкова нетърпима, че тогава да се събудим. В момента сме в наркоза. Много благодаря за вашето гостуване, доцент Христов. Надявам се скоро да се видим отново в това студио. Благодаря за вашето гласуване, уважаеми зрители. 71%, но при не особено висока активност смятат, че няма депутат в този парламент, на когото вярват и го смятат за почтен човек. До утре вечер по същото време.